вечер, господин Хампарцумян. Като част от екипа на сайта за стажове experience.bg бих искала да ви задам въпроса: какво е продиктувало да имате дългогодишна стажантска практика на Unicredit Булбанк? Това е задължително, защото това е начин ние да си харесаме хора, които ще завършат скоро, и те да ни харесват нас, защото няма как да имаме служители, които не харесват и не уважават местото, където отиват да работят, както и ние, разбира се, трябва да сме убедени, че хората, които взимаме, са достатъчно добри и мотивирани да работят за нас. А как ще коментирате съществуващия проблем, че според бизнеса университетите не подготвят необходимите квалифицирани кадри? Това е тази част на бизнеса, която не може да си направи собствените програми за подготовка. Аз очаквам от университетите не да ми пращат готови кадри, а мислещи, подготвени за фундаменталните неща. Хора, които ние, разбира се, ще дообучим и те ще се научат в процеса на работата. Много е трудно да направите курикулум на един университет, който да отразява съвременната динамика в различните професии. Да. И един последен въпрос: кой според вас е успешният профил на кандидата за работа в групата на Unicredit? И какъв е успешният път? Трудно бих обобщил много лесно, но добра професионална техническа подготовка, мотивация да работи, умение да се работи в екип и умение да се работи с клиенти, защото има много хора, които притежават всички други качества, но изпитват смущение в общуването с други хора, които не те са избрали, те просто са наши клиенти, вътрешни или външни. Така че от тази гледна точка също тези soft skills, които много хора пренебрегват, са всъщност много важни за успеха в една кариера. И един последен въпрос, ако позволите аз да ви задам: какво е бранд да работи за бранд? Защото вие сам по себе си сте име в банкирането в страната. Да. Така че работите за много силен международен бранд. Какво усещаме, когато самия вие като CEO, като човек? Не знам, ние си помагаме като брандове един на друг, помагаме с... Но истината е, че една такава институция трябва да има на върха си. Т.е. предполага се да има човек, който да е достатъчно известен и с добри контакти. Много ви благодаря. Аз също благодаря и успех да желая на това.